Здравейте хора, аз съм Митко Стоил. Това е Survival, епизод 1, сезон 1. Малко съм настина и гласът ми е раздран леко. Добре, да започваме. Добре, ето, сега тук ще събирам ресурси. Ще убивам прасета, крави и животи за храна и вълна. Добре, ела ми пращо. Добре, даде ми само XP, не ми даде месо. Добре, да събираме дървета. Добре. Добре. 5 дърво. Ще си направим брадва. Или по-добре ето една овца. Ще убия после. Тук. Тук. Ще направим една кирка. Добре. Добре. Добре, хора. Съберем още малко дърво. А тук не е дърво. Скача да си направя каменна брадва и каменна кирка. Най-напред брадва. Нямам за кирка. Сега ще направя... Ще събера още 3 за кирка. Добре. Три. Добре. Това. Сега ще убия тази овца да не ми избяга някъде. След това ще събирам още дърво. Ако я намеря овцата. Ето. Робих имам една вълна, трябват ми още 2 за легло. Ето тук още една овца, крава. Добре. Добре, сега кравата да убия. Имам вече месо. Малко.
Добре, имам дърво. Това го забравих да го изкопая. Сега, ако намерим някаква село, ще е добре. Шугъркейн. Добре. Колко им? 8. Две. Добре. Ще набера тези да си направя пръчки. Не да си направя, да ми пуснат пръчки. Затова са хубави тези, защото едно такова е равно на 2 обработени дървета. Да се чуват много бързо. Някои не пускат, други да. Други пускат. Някои по 2. Ето. Ще набере и кактуси. Ще си направя sugarcane ферма и кактусова. Добре, sugarcane. Залите ще ги изключа, защото не искам да си бия сега с тях. Ако не са включени. Не са включени, добре. Добре. Няма да мога да скоча. Извинявам се за кашлята. Но още от начало казах, че съм по-насцена. Още как ще събера. Добре, стана тъмно. Колко имам? 5 кактуса. 13 sugarcane. Ще събера и 13 кактуса. Оп. Добре. Оп, оп. Добре. Само да се изкача пак отгоре, ето. Нищо не виждам. Добре, хора, ще спра клипа, докато стане светло. Добре, хора, връщам се. Ето, стана вече светло. Става светло. Слънцето изгрява. Да изкопая този кактус. Три кактусчета. Колко станаха? 11. Трябва да ми още 2. Защо така, като шавам, пръста не ми се движи? Сигурно ми е изпотен. Оп.
Пах пясък вместо кактус. Ето зайче. Ето. Сега да намерим дърво. Ето же аз шарам, това не ми се... Добре хора, сега ще се върна. Добре хора, върнах се, явно е станало вечер, защото бях малко в другата стая. Добре, сега да намерим дървета и овца. За да не чакаме да става светло. Нищо не виждам. Само една овца да намеря. Къде? Нищо не виждам. Тук има тикви. Там има нещо свети, майча лава. Тук има пилта. Ето овца, супер. Намерих най-после една овца. Има лав да не е бута в лавата. Оп. Къде си ба? Що без брадата? Не, ще падиш лавата, не. Добре, сега ще се направи легло. Пусти ли бе вълна? Да, пусти бе. Добре легло. След малко ще привършвам. Добре. Добре, щом имам легло, всичко става по-лесно. Ето тук още една овца, добре. А това какво е? Какви са тези дървета? Че не ми трябват. Добре, от тук ще се берем камък за пещ и други неща. В другия или по-другият епизод ще правя къща. Не знам, не съм сигурен. Добре.
Ето. Тук има. Забравих как се казваше. Майкол. Добре. Сега. Така. Събрах дърво за такова каблстоун. Аз пък дърво. Дърво не съм събрал още, трябва да събера. Да намеря 2-3 айрон да намеря, за да си направя... Какво да си направя? Кирка. Ето вълк. Да имам кокали. Щях да го опитаме. Нямам кокали, иначе щях да го опитаме. Пак падна. Нещо има кол. Добре. Дай ми XP код. Добре. Доста кол събрах. Колко? 24. Добре. Сега ще се ги включа зомбитата, защото има куче. Добре, без да иска спрях клипа. Ето там има дървета, ще отида да събера. Добре. Така. Добре, там има sugarcane. Няма да избивам кравите, защото ще направя и ферма за крави, защото ще ми трябва кожа. Доста кожа. Добре. Имам 17 sugarcane. И прасето няма да убива. Добре. Да, такова ми това дърво да щупи. Добре. Колко са на клипът? 20 минути. Още 3-4 минути ще снимам и смятам да привършвам този първият епизод.
В един сезон ще има 10 епизода. Това е първият епизод от първият сезон. Добре. Тук изпуснах это. Оп, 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 оп. Зоби ме убива. Ти ме бие! Добре е да се опитаме да се намерим нещата. Мръсно зомби. Падна ми в гръб. Нищожното зомби. Поне веднъж не можах да го ударя. Ето тук и Айрон вече има. Зомбито гнусно ме уби. Ето тук започнах. И не знам на къде трябва да отида. Тук някъде. Няма да го намеря. Ако ги намеря, нещата ще е много добре. Ето тук са... Ето овцата е тук, значи някъде по този терен трябва да е. Добре. И добре хора, това ще е първият епизод. Ще се опитам да се намеря нещата. Ако не, ще направя същите. И абонирайте за мен, харесайте този видеоклип, както и другите ми клипове. И чао!